Здравейте с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Започвам с една тема, която повдига Салил Дурлиов, ако правилно чета името. Тя е свързана с представянето на Ферари. Ще могат ли Шарл Люклер и Себастиан Фетел да се борят за титлата тази година, да се доближат поне до Мерцедес и какво да очакваме от Макларан, Ред Бул и останалите през новия сезон? А ще се появят ли след това и нови фирми през 21 година като Астън Мартин? Значи започва първо с представянето на Ферари. Да, абсолютно всички очаквания са свързани с това Ферари да се представят по-добре през 2020 година. Естествено е, че всички грешки, които бяха допуснати в организацията на отбора, в управлението на екипа по време на състезателните уикенди, трябва да бъдат отстранени. Говорихме неведнъж по тази тема за привличането на някои нови хора в отбора, които трябва да решат тези въпроси, свързани с стратегията, до някъде с техниката, но в огромна степен успеха или неуспеха им ще зависи от това дали автомобила ще бъде достатъчно добър. Вече започнаха така представянията на автомобилите. Има страшно много анализи, свързани с някои промени, направени в автомобила на Ферари. Да видим в крайна сметка дали новите решения, изобщо новия подход, който ще има отбора, ще даде очаквания резултат. Доколко ще бъдат останали силни, ще бъдат силни останалите, също въпрос, който много трудно предварително бихме могли да дадем отговор. Очакванията са за много по-силно представяне и на Red Bull, за по-добра задвижваща система на Honda, стъпка напред при McLaren, дали тя ще бъде направена, също предстои да видим. Общо взето, такъв период от годината изживяваме в момента, в който няма яснота по въпроса кой по какъв начин ще се представи. Дори резултатите от тестовете, както видяхме през 2019, могат да ни заблудят. Така че просто според мен е много рано да се правят прогнози. А що се отнася до участието на автомобилните компании вече в Формула 1? По-скоро си мисля, че в много малка степен можем да очакваме поява на други автомобилни производители. Влизането на Астън Мартин като бранд става по един много различен начин от стандартното участие на автомобилен производител в Формула 1. Така че това са очакванията, общо взето, за по-силно представяне на Ферари, в още по-голяма степен на Red Bull. Да видим какво ще се случи. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.